заради прекъсването на близо 3-месечна голова суша, заради това, че това попадение донесе успех за Левски, който пък означаваше и първа загуба за тима на Черно море, ако щете само и заради самото изпълнение. Безспорно, огромна част от вота на вас, нашите зрители, се стовари върху това изпълнение на Джавата Елджемили. Пети гол за офанзивния полузащитник на сините от началото на сезона, след двете попадения, които отбеляза играчът с номер 11 във вратите на Локомотив София и Ботев Пловдив, преди, както вече ви загаднах, близо 3 месеца. Сега именно той се оказа точната рецепта за това как да бъде преодолян Иван Дилгеров и отбраната пред него. И в крайна сметка, Левски да